разбира се, като човек, който през дългите години е бил до Мария. И да поемеш вината, аз само ще изразя тук моето възхищение пред огромната смелост на Мария. Защото, когато млади художник, особено търси своя стил и оригиналност, често залита в сюжети, които са непознати и странни. А Мария отиде направо в този сюжет на Париж, който всеки пипна от четката, вероятно го отразява. И въпреки това Мария успява да бъде изключително невероятна, оригинална, силна и вълнуваща. И да тук ще оставим Ивайло Мирчев. Ами аз ще продължа тази линия на размисъл, не знаех, че как ще кажа. Приятели на Мария, приятели на Тихра, на галерия Асти. Разбира се, че съм построил една теза и контратеза, която ще опитам да изгледам върху, ще кажа. И то е върху едно за мен, как да кажа, едно много противоречиво и особено усещане, че едно Мария прави така, взима едно опасно предизвикателство. Ще ви кажа защо. От една страна предизвикателството е, защото първо Париж може би най-изпълния град. Аз не знам да е по-същата, по-така преповядаща, по- как да кажа, заразяваща. Сигурно има и други, но аз мисля, че Париж е най-изпълния. Чао, дайте да видим, да направим една предуспекция. Четете се, за кои става дума. Маркен, Олбер Маркен. Не така се рисува Париж, мостът на Париж. Хайн Сутин рисува Париж. Морис Трилов рисува непрекъсно Мома, не скита на Мома. Да не говорим за Шагал, да не говорим за Пикасо, за Брак, които индиректно по някакъв начин са свързани с Париж, за Морис и Соня Делоне, които абсолютно свързани с Париж. Колко да изборявам? Има ли нужда да знам? Ще сбъркам, най-вероятно, сигурно има още поне десетки, да не кажа стотици художници. Това е едно много сериозно предизвикателство и много опасно предизвикателство. В българското изкуство има страшно много лъвци на художници, които също са рисували Париж. И в този смисъл Мария така да подхваща една теза и една тема, която е доста опасна. Това е от една страна. От друга страна, темата, която тя така си е сложила като задача, импресионизма. Импресионизъм е каквото превод, значи впечатление. Впечатлението от Париж, мигът. Всичко нещо доста правено. Нещо доста правено и самият ми импресионизъм така експлоатира тази така възможност да се интерпретира живописта по един много своеобразен начин и много автентичен начин. Само да си припомним, пак понеже вече се върнах към историята, си припомним Моне, който рисува в жалата на Фуран и беше Фуран. Рисува е в часовете на деня, в различно време в нощта и я вижда по различен начин и прави наистина едни големи, едни значителни открития, едни много големи открития на живота. Ако знаеш за предизвикателства, опасни предизвикателства, аз не знам кое е опасно. Това са те тези, на които Мария противоставя своята контратеза. Това пък е моето така лично мнение и аз ще се опитам да го противопоставя. Какво прави тя? Тя се опитва на базата на откритията на импресионизма, впечатлението си от Париж, на живото преживяване на Париж, на това, което тя наистина е усетила от този град, тя е усетила по един своеобразен и изключително личен начин, както всеки един артист и човек, всеки един човек преживява този град по един много своеобразен начин. От друга страна, тя преоткрива Париж през очите и на онези, за които споменах, защото няма как да не мине с тях. Просто е неизбежно. Продължих и минава през това, което са направили другите.
вихъра на така на как да кажа, тя беше приятна с сърдечност и с упование, че това е езика, на който ще се говори, новия език, на който ще се говори. Сега е друго. Сега е друго. Времената се смениха. Сега езиците са страшно много. Медиите са много. Различните медии са много. И обаче смелостта и тук е очарованието на съвременността. Това е хаос от естетически системи и знаци. И изведнъж има едно връщане, това, което си говорите с мои приятели, с Веди, с Козанов, с Чавдар Попов. В това време, което отпитие се правят изключително трудно, всъщност има една ретроспектива на откритията на предишното. И всъщност остава кое? Остава личното преживяване. Остава вътрешния мир на художника, на артиста, който всъщност общува с това, което е преживял чрез начин, по който го изобразява. Това е очарованието на съвременните животи. Живеем в един изключително объркан свят. Изключително объркан свят. Но в крайна сметка тези лични открития, които са на базата на вътрешното преживяване, на вътрешните отношения, те остават наистина най-ценното и най-чистото. И начина да се общува. Аз съм щастлив, че Мария все пак тук вече идва един дасковски момент, защото на всичко отгоре съм и дасков, пък съм не е учител и не мога да го преодолея това нещо. Той е за добро и зло, защото аз както съм дасков и така ще кажа, говоря дасковски неща, но в същото време аз съм пък пристрастен към нея, защото обичам това, което се прави и аз се следа и аз знам какво правя. Пак аз го казах, тя е последователна и тя наистина върви в един много, много ясни стъпки, които показват едно очевидно развитие. Но Мария, това, което е най-радващото е, че пък и не само тя, цялата им генерация и тези, които израстаха така около тази отвратерия, те разчитат именно на този вътрешен импулс и на вътрешното усещане за общуване, и начинът, по който могат да се декорират, това поне е значимо невиждание, което получават, за да станат общуварени и да могат да разговарят с тях и да по някакъв начин да докосна някой от вас. Не всички, но някой от вас. Мене ме докосна и мисля, че това е достатъчно за сега. Ми да благодарим на Мария, да благодарим на Вихра, на добър час и избор. И наистина съм щастлива, че успях това, което усетих от Париж, бързо да го представя и да го покажа за тази галерия. Благодаря ми на Ивайло, че се готви да ме представи, каза прекрасното изложение. И че да, благодаря, че по някакъв начин имаш отношение към това, което правя. Да, имам отношение към Париж и към теб. Да. Благодаря за. А вероятно и към галерията, защото не е тайна, че следващата изложба е на Ивайло Мирчев от 17. Използвам повода. И една съвсем така кратка, без искам да прилича на някакво друго нещо, всъщност искам наистина да благодаря на моите родители, че ми помагаха в гледането на детето и така нататък. Благодарение на което се получи така и малко време за да разгледа понеже малко картини. Благодаря на всички вас, че сте тук и надявам се да се наслаждавате на това, което виждате. Надявам се да ви харесва времето да гледам тук. Пинайте по чаша вино. Благодаря. На здраве. За Мария. За Мария. На здраве. Френска музика. Френска музика. Ай, долу.